Казвам се Симеон Илински и представям Ехнатон България, която е лидер в областта на автоматизацията на производството в България. Ехнатон наистина има повод да отбележи 30 години, защото е една от малкото компании в България, която не просто продават продукти, а оформят индустриалния пазар. Ако трябва да изведа трите най-уникални характеристики, които отличават Ехнатон от останалите компании в областта на автоматизацията, това са именно тези три. И те са устойчиви, доказани и разпознаваеми. Първата е дълбоката инженерна експертиза, практическото разбиране на процесите. Това е най-силната и най-уникална характеристика на Ехнатон. Повечето от дистрибуторите познават каталози, продукти, Ехнатон познава процесите. Това означава, че компанията може да преведе клиентския проблем в техническо решение, да предложи оптимизация, а не просто продукт, да предвиди рисковете, които са възможни да възникнат и зависимостите, да гарантира, че системата ще работи в реални условия. Това е причината интегратори, инженерингови фирми, производствени компании да се обръщат към Ехнатон за консултация, а не само за доставка. Втората характеристика, уникална характеристика е партньорства с водещи световни производители и дългосрочна надежност. Ехнатон не е случайен дистрибутор, той е официален партньор с глобални лидери като Schneider, Mitsubishi, Cognex, Foxboro, Телемеханик, Fanuc, Aveva, Teltonika и други. Това носи три уникални предимства. Достъп до най-новите технологии, преди изобщо да достигнат до масовия пазар. Гарантира поддръжка и дълъг жизнен цикъл. Клиентите знаят, че продуктите няма да изчезнат след 2 години. Ще разчитат на това. Високо ниво на техническа компетентност. Ехнатон е част от глобалните обучения, сертификация, инженерни програми. Това превръща компанията в технологичен мост между световните стандарти и българската индустрия. Умението да създава тенденции, а не просто да ги следва, това е характеристика, която отличава лидерите от добрите компании. Ехнатон е след малкото фирми, които въвеждат нови продуктори на българския пазар, обучават инженери, интегратори, задават стандарти за качество и безопасност. Развиват пазара, а не само участват в него. Подкрепят университети и технически общности, популяризират модерни технологии, инвертори, енергийни системи, индустриални мрежи, IoT. Това е причината много производствени компании да възприемат Ехнатон като еталон, не само като доставчик, а като институция в индустриалната автоматизация. Общо взето, ако резюмираме, трите уникални характеристики на Ехнатон са инженерингова експертиза и практическо разбиране на процесите, решения, които работят, защото се базират на реална експертиза. Второто е партньорство с глобалните лидери и доказана надежност, качество, поддръжка, технологии от най-висок клас. Третото е лидерство на пазара и способност да създава тенденции в областта на индустриалната автоматизация. Ехнатон не следва индустрията, тя я оформя.